Здравейте и добре дошли в моя акаунт на Drag Racing Streets. Не съм снимал до сега, но ще ви покажа акаунтът ми. Не е кой знае какво, но преди не съм качвал. В момента целта ми е да си направя CLS-ът пълен макс. Събирам за нитро, както виждате, 13 000 зелени имам почти. Вкараха ме в някакъв отбор, но шефът го няма вече месеци и мисля, че този отбор вече не действа. И двама човека само играем на босовете. Мисля да си правя мой гараж скоро, защото сега не могат да се взимат бонусите, както виждате. Аз не мога да ги взема и затова ще си правя собствен гараж. Събирам също така пари за кариера двигателя. Мисля да го сложа на ето тази приора. Той сега е най-ефтин, ама има още да събирам жълти. То Golf е с Huracan двигател, но той вече не е топов и не знам дали ще продължам да го правя този Golf. За сега само на босовете игра с него. Върши работа, ама ще го оставя сигурно 3000 коня ще си остане и ще правя приората и на нея ще и събирам за нитро. И така. Ето ги всичките видове пари, които имам. Нищо особено. Инвентори това ви покажа. Това са М части. Босовете от кутийките. Тук пушони работи. До принцип ги продавам за жълти, да мога да събера за двигателя по-бързо. И да направя нов проект. Там е за стейджовете. За 350, 500, 900. Та ми се падна от мисиите, само че не я продадох на време и прецених, че от нея нищо няма стане и така сега ще седи в гаража. Тази я взех, но я продадох, защото ни ме кефи. За зелени. Това BMW и него мога да направя проект някой ден с някакъв топов двигател. Него го купих за сини. Сега мисля да си взема таксито. Е доста лекичко и добро за проект. Може и то да свърши работа. Мисля да го купя, защото почти имам 3000 сини. И така. Тая лада е за челенджите. Аз вече съм ги минал днеска. И това е като цяло акаунтът. Ако нещо не ви е ясно за играта, мога да пишете в коментарите. Аз вече играя години и нещо горе-долу. И ако ви харесва да качвам, пишете и така.